Аз съм Вълчо 26 и да ви кажа, че отдавна не съм снимал клипове, имам само 4 абонамента. И сега ще го прача в Skype. Искам да имам повече абонамента за този сезон. И сега излиза фрейранги от 2013. Джампаниста! Комитов 26. Комитов 26. И аз трябваше да съм първи, макар. И... Чакай. Сет. Го! Кристиан много добре се справя. И той трябва да влезе вътре в прозореца. Комитов! Дали ще влезе? Опита се по най-бързо начин, чакай. Кадър. Комитов! Скри се. И излиза от другата страна, какво нищо. Комитов падна! И това не е лошо. 10. Кристиан. Извинявай. Комитов. Много добре. Измъкна се от най-хубавия кафан. И сега Комитов и продължаваме клипа. Чакай. Разбирай.